Здравейте! Започвам годината с епизод номер 4. В този епизод ще видите Шон Пен на Златните глобуси, жалващата се Мариана Векилска, магиите на Венета Райкова, търсещата се отново Пепе и други. Събитието на седмицата е Златния глобус. Много бляскаво събитие, но нека видим и не толкова бляскавата част. Шон Пен се появи в доста неогледен вид и предизвика много коментари. Едни го защитават, други осъждат. Какво написа обаче панелистката на гала Кристина Патрашкова? Любимецът ми от церемонията на Златните глобуси. Абсолютно неподражаемият Шон Пен. Бил рошав и възела на вратовръзката му бил крив. Когато някой като него изиграе ролята на луд военен в битка след битка, забележителен трилър за бунта срещу системата, радикалния протест и държавното насилие да се среши. Един от малкото големи, на когото не му пука, кой какво мисли за него, не само защото е безумно талантлив, но тъй като е символ на бунта срещу всяка тъпа система, за такъв кандидат за президент бих гласувала с радост. Никъде не спомена, че главно го осъждат за пушенето в залата. Не показа и снимка на хвърлените му в чаша цигари. Доста балканска постъпка. Патрашкова е пушач и явно подобни неща са и доста присъщи. Въпреки старанието й да се изявява като интелектуалка с грациозни маниери и стил и непрестанното й критикуване на доста по-дребни и незначителни прояви и поведение. Актьорският талант на Шон Пен е неоспорим, но поведението и визията му извън екрана са по-неприятни и от на някои наши управляващи. Добре, че Патрашкова не е фактор. Съвсем няма да излезем от тази кочина. И друга наша телевизионерка се изяви с безумен пост в социалните мрежи. Мариана Векилска. Решила да разкаже как е получила 29 пакета по 15 кг всеки и представете си, никой не спрял да й помогне. Никъде не каза защо не си е платила за доставка до етаж, гараж или защо не си е организирала хора. Не е като да не знае, че е количество, което тежи. Появил се куриер на Спиди, украинец, който безвъзмездно й е помогнал, като е зарязал буса и пратките си, а тя пита: какво ни става на нас българите? Аз ще отговоря: каквото почукало, такова се обадило. Тя се прави на луда и не си плаща за пренос, хората не са длъжни да им мъкнат кашоните на добра воля. И това не е ситуация на човек изпаднал в непредвидимо безпомощно състояние. Това е уж здрава, права и с някакви все пак възможности жена. Трябва да си помагаме, не трябва да подминаваме, но и не трябва да ставаме роби на нагли и стиснати човечета, жалващи се след това във Фейсбук колко сме лоши ние българите. Пък нека обяснява, че поста не бил за това и който разбрал. Разбрахме. Да останем на вълна хора от екрана, ама махнати оттам. Венета Райкова определено скучае и това явно води до безсъние. Според нея обаче е тъпо да я питат защо си ляга късно. След като научихме, че има цикъл и още доста много ненужни неща, вече знаем и какво прави по нощите. Тя обаче, като жена, не пропускаща да се похвали с всяко дори и незначително събитие, крие уж мъжа до себе си. Той или е въображаем, или е женен, а може би не е за показване. Дали и за това обвинява хората, че са й направили магии? Това мисля, че прави Венета посред нощите. Заклинания и писане на абсурдни постове, как заради магии не може да следва пътя си. Дали са магии или просто и мина времето. Носеше се слух, че се опитва да издаде пореден роман, но няма интерес и съответно финансиране. Вие знаете ли нещо по въпроса? Изпратете ми всичко интересно, което сте видели или чули. Антоанет Пепе отново е във фаза да се търси. Не се чувствала на себе си напоследък и може би старото и аз избледнявало, за да се появи новото. Какви задълбочени мисли! Само че историята показва, че при тези нейни търсения и откривания се появява нов мъж с ново бебе. Но тя продължи с дълбокомислените фрази и при поредната се наложи да потърси значението й. Оказа се, че била заета със себе си и нямала време да отмъщава. Чудя се как въобще й остава време за каквото и да е.
Те са хиляди идеи и бизнеси и проекти препускащи, започнати, заявени и нито един недовършен. Какво отмъщение? За това се изисква мисъл и действие. Хора, търсещи си цял живот, не стигат до там. Гаджето на Богданска е решил да се прави на инфлуенсър и качи няколко видеа. По принцип сме свикнали от екраните да чуваме дълги и драматични изповеди, обяснения и какво ли още не. Но той е различен и подхода му е. Бях дебел. Ами може би е по-добре и да не си отваря устата повече. Една друга, инстаграмъбъл двойка, ни показа как тренират. Само мен ли тръпки ме побиват от тези мърдащи се подплънки? Тук е момента и да кажа. Валерия, както и други организации, грижещи се за животни, имат календари за новата година. Ако можете, подкрепете ги. Сигурна съм, че всеки има баба, дядо или друг роднина, на когото може да подари един. Благодаря. Бачорски отпразнуваха първия рожден ден на третото му дете с поредното грандиозно парти. По принцип не броя парите на хората, особено когато са си ги заработили и честно казано съм за, когато имаш възможност да направиш незабравим рожден ден на детето си. Но тук вече избива комплексарщина и страшно много пластмасов отпадък, на никому нужен. А появи ли ми се Атанасия на екрана, винаги първото нещо, което ми идва на ум е фразата «Задуха ли вятър и лекия букук се изживява като звезден прах». А детето май е било там за малко, колкото да го снимат. Все пак трябва да свиква. Правят се по 2 фотосесии и 3-4 рекламни кампании на седмица. А Емили заработва и на 2 фронта, когато е при майка си и когато е при баща си и Атанасия. Това дете вече и университета си е заработило. 2 интересни двойки се сгодиха изминалите дни и въпреки контраста между тях ще ви ги покажа заедно. Димитър Рачков и Виктория, Стефани Расулков, по-позната като Тат Столнар и Веселин Цолов. И двете предложения са се случили по интересен начин. Рачков е предложил на Виктория на откриването на новото помещение на салона й, докато Веселин е използвал момента, когато били във въздуха по време на тяхното околосветско пътуване. Поздравления, че са оцелили толкова вълнуващи моменти. Сега очакваме и събитията. Ще завърша с един много любим мой профил, този на Диляна. Изключително забавна. Ако не сте попадали на нея, потърсете я. Няма да съжалявате. До скоро! Здравей, мила нова година! Преди да кажеш каквото и да било, тази година аз съм се подготвила, ето ми списъка, това са моите обещания. Давай го този списък, само да знаеш, че си пазя още обещанието ти от 2022 година да се научиш да готвиш киноа вкусно. Остави киноата. Децата вече ще ядат каквото им е сготвено. Стига вече тия филии и картофки. Каквото приготвя, това ще се яде. Значи планираш да ги държиш гладни до Великден. Запиши си там, че поне ще ги накарам да опитват.